На 14 юли екип на Devin Air и шеф Виктор Ангелов проведоха специално събитие за любителите на добрия вкус, което се състоя в Бизнес парк София. Гостите имаха възможност да опитат тристепенно меню в комбинация с новата газирана вода Devin Air, както и да се запознаят лично с шеф Ангелов. Успяхме ли да сме убедителни в посока, че наистина леко газираната вода минерална Devin успява да очисти по този начин вкуса, останал от предишната капка, че да ви подготви за напълно изживяване на следващата? Абсолютно е така. Водата е прекрасна, много приятно ти минава през всичките сетива. Наистина е точно по моя вкус. Почти всички бутилки са празни вече. Вярвам, че културата и тенденциите от цяла Западна Европа по време на хранене да се консумира газирана вода се наслоява трайно и в България вече.